Здравейте, вие сте с Inglourious Guns, поредният епизод на любимия подкаст на целия интернет. Аз съм вашият напълнял елф. До мен е Стан от The Elitist Reviewers. А до мен е Дани от Popcorn Movies. И днес ще си говорим за един изключително силен мъжки филм, пропит с всякакви телесни течности, а именно Логан. Е, копеле, не може ли някъде друга да си говорите за Логан? Hetero power, bitches. Какво каза я пак? По-силно. Синигерс. А вие може ли да изчезнете? Можем да изчезнем. Ако обичате, get the fuck out, bitches. Това наистина беше ужасно включване. Извиняваме се за което, така че нека да продължим по темата. Стан, кажи сега, Логан, какво ще кажеш за него? Как се стори? Гледа ли го? Да, гледа го. Ми може да, ако искаш, нека да започнем първо да кажем откъде тръгва Логан, защо има този филм и каква е идеята за него. Да, много добра идея. Да. Кажи защо, как се ражда Логан, какво се случи, кой също се върколак? Всички знаем какво е върколак Wolverine, но интересното, което мога да кажем е, че това е третия самостоятелен филм за Логан с Хю Джакман и това, което казва, може би последния, ще видим. Не, може би е всъщност последния, той се отказва официално. Пенсионира се вече. Мисля, че още се дебатира дали наистина няма да се появи някъде другаде, но аз мисля, че и се надявам, че ще бъде последния. Режисьора беше Джеймс Мангълд, който се завръща за втори филм. Точно за Логан и според мен този път му се получи. Ти какво ще кажеш? Да, абсолютно съм съгласен с теб, но ти смяташ, че не се е получил първи път, т.е. втория филм или сега смяташ, че е постигнал нещо, което е върха в неговата работа по този комиксов франчайз? Еми специално за X-Men моето мнение е поне, че по принцип винаги им се получава, но този път им се получи най-добре. В смисъл в повече случаи е окей, понякога е доста добре, този път според мен наистина направиха сериозен филм, който надскача това, което Marvel и Fox по принцип правят с комиксовите филми, поне. И смятам, че тук отново виждаме една адаптация по комикс, който първо не е Elseworld story, или т.е. тези истории, които са различни, с цел да бъдат различни, и успяха да направят една история, която си заслужава да се види, и то не само от комикс феновете, но и като цяло като филм за хора, които не се интересуват от такъв тип персонажи. Очевидно този епизод на Inglourious Guns ще бъде такъв, че двама ще леят себе си в възхвала на Логан. Съгласен съм напълно с теб. Смятам, че Логан е, колкото и пресилено звучи за някои, водихме вече такива онлайн дискусии, смятам, че това е най-добрата комиксова екранизация ever. Надскача в пъти Dark Knight, Watchmen на Зак Снайдър и прави нещо, което не беше виждано до този момент. Не само R-рейтинга, не само Daphne King, която е жестока. Ще поговорим и за нея, трябва да обърнем специално внимание. Но цялата кръв и сус, която се лее, направи това, което е Логан 2 часа и 20 минути. Чисто съвършенство, абсолютно кино удоволствие, което трябва да се гледа минимум 3 пъти. Аз успях 2 пъти да го гледам всъщност. Ти как си с броя гледания? Един път го гледах, за мен не бих казал, че е по-добър от The Dark Knight трилогията, но със сигурност е там най-отгоре, заедно с Watchmen, The Dark Knight и като цяло този тип филми. Този от по-сериозните комикс филми, тези, които на мен лично ми харесват. Чудесно. Окей, какво ще кажа? Кой направи в Логан, кой е най-силният персонаж? Дали е Върколака, дали е Daphne King в ролята на Лора X-23, дали е злодея, който всъщност много е изиграл Хю Джакман. Кой смяташ, че е персонажа, кой персонаж най-много те изпълни, най-много ти хареса, смяташ, че това е бъдещето на X-Men поредицата? Еми аз не мисля, че хората, особено които са гледали Логан, ще видят, че няма много бъдеще след този филм за X-Men поредицата. Между другото, длъжен съм да кажа, ще си говорим изцяло и само с спойлери. Ако не сте го гледали филма, чето го гледате, имахте 10 дни до този момент и 11. Да, може би трябва лепим един спойлер стикер на видеото. Е, вчера направи го това нещо. Според мен бъдеще за поредицата няма, но тук, смисъл, тук видяхме един филм, в който всички герои бяха третирани по правилния начин, по начина, по който феновете са искали те да бъдат третирани от много-много години. И този филм, макар да има много по-малко персонажи главни, имаме Логан, имаме професора и малкото отроче, като цяло филма успя да ги покаже в една светлина, в която феновете са ги виждали на хартия от много-много-много години, но до сега никога не сме ги виждали на големия екран. И според мен
това беше просто един character-driven филм, в който героите наделяха над историята. Ти каза злодеи, но ние реално нямаме истински злодеи в смисъл на думата злодеи, каквато сещаме във всеки един комикс филм. Окей, нямаме антигерои в случая. Да, и то, като се замислим кои са злодеите, ония Русия, забравих му името, дори не мога да си спомня името. Пирс. Това е актьора, името на това актьора? Това е името на героя. Да, на героя, окей. И имаме Логан 2, така да го кажем, 24. Който реално е отражение на персонажа Логан, неговата Wolverine страна, неговия върколашка страна, която виждаме в Origins, в старите X-Men. Това е един вид сблъска между стария Логан срещу младия Логан. И ние нямаме истински злодей. Злодей е самия Логан, той се бори със себе си, според мен. И това е, лично на мен, беше може би най-силното нещо във филма. Именно споменавайки Origins, както феновете знаят, и не само тези, които са запознати с комиксовата действителност, първият върколак беше, според мнозина, признат за един от най-слабите филми от цялата X-Men вселена. Това, което ми направи силно впечатление, ще кажа кое точно. В Логан виждаме една сюжетна линия, баща и дете. Нещо, което виждаме за пръв път. Тоест, имаме го в две направления. Първото е върколака с Патрик Стюарт, с професор Екс. Да. Дори двамата се обърнаха по този начин един към друг. Другата линия е върколака и Лора. Да. Нещото, което изпъква, е именно тази линия, която не беше спомената в Origins, а има в комикс. Именно кой е бащата на Логан, защо Джеймс Хаулет всъщност се превръща в Логан. Това може да се прочете в комикс, който е част от Marvel's Graphics Collection, тази с твърдите корици, тя е много хубава. Mm-hmm. Поръчвам ти, ако не си чел от нея. Да, излезе, има я цялата арка. И именно това в Логан изпъква, именно от връзката баща-происход. Което е супер, препоръчвам ти да видиш комикс, ще видиш какво имам предвид. Нещо, което не беше затъпано в първия филм за върколака, страшно много неща ги няма там, естествено, но тук вече изпъкват. И именно Логан, ако има такъв термин, защото обратна градация, ако мога да се изразя по този начин, именно така работи цялата трилогия за Логан. От 3 към 2 към 1. По кино, по сила на образите, по мащабност и естествено по кръв, което е основният плюс на филма. Рейтингът R, който е в щатите забранен за под 17, ако не се лъжа, в България по NFC е D. Да. Между другото в киното беше пълно с деца. Деца, да. Ако искаме да започнем да кажем и за R рейтинга, според теб филма, като изключим кървищата, които не бих казал, че бяха и толкова някакви фрапантни или неприятни или така нататък, мисля, че бяха държани в някаква норма. Като цяло, самия филм нямаше нещо, което не беше така насилен R рейтинга, както понякога. За мен лично поне, така, ако кажем nudity, т.е. голота и така нататък, имаше съвсем малко, почти нямаше една сцена, поне аз си спомням. Коя? В лимузината. Аз със едни много хуй цици на булката, да. Да, точно така. Всички булки имат хуй цици. Да, и като цяло имахме псовни, които според мен. Но по принцип аз съм доста против като цяло псуването във филми, защото винаги е много, много не на място, винаги звучи много насилено. Нека да псуваме, за да покажем, че ни позволиха да псуваме и че имаме този рейтинг. В Логан според мен се получаваше много естествено и някакси беше много част от тяхните персонажи. Имаше много спекулации дали професора няма да изглежда странно, да видим стария професор, избягам името на актьора. Патрик Стюарт, да, да псува. Но според мен и при него също се получаваше много добре. Просто самата история и сцената. Самия Логан е по-скоро един филм за едни нормални хора, които имат малко ненормалност в тях. Защото самата ситуация, в която те се случваха, нали, възрастния Патрик Стюарт, който е болен и така нататък, и Логан трябва да върши някаква работа, за да го гледа. Това беше една много една нормална рутина, която може да се случи на всеки един човек. Нямаше фантастичния елемент на супергероите във филма. Това не беше супергеройски филм. Това беше нормална драма с герои, които участват в супергеройски филми. Поне по моя мнение, защото повечето от битките бяха окей, наистина, да, могат да кажем, че имаше супергеройски елемент в тях,
но доста голяма част от филма беше Логан да си търси очилата, да може да си почете там бележката или ходи да мъкне тази количка. Мен ми стана смешно как поне 6 пъти тази количка само отвари. Това точно както един нормален човек в истинския живот трябва да занимава с такива досадни неща, като да натвари количката в някакъв камион или да си търси очилата, така беше и Логан. Да, доста често се случва в живота човек да товари инвалидна количка в това, това го знаем, да. А, така че не ти харесва псуването, следователно си не харесваш и Scarface с Ал Пачино. Окей, където се псува 163 пъти се използва думата фак. Както и да. Пропускаш нещо друго, което тъй като се отклони от темата, но за рейтинга, пропускаш момента с търкаваща се глава, която Лора хвърли. Това беше едно малко дете, което е изключително миловидно. Страхотна актриса, между другото, Джеймс Мангълд каза за нея, че ако има някой, който може да открадне шоуто, това е един термин, звучащ по абсолютно същия начин, който хедмастера Димитри Дрюмов използва по-голям от живот, знаете. Единственият човек, който може да открадне шоуто от Хю Джакман, това е Дафни Кинг, която е само на 11 и прави едно фантастично изпълнение, достойно не за Оскар, няма да си силен, тъй като Оскарът е една политкоректна помия в момента, но достойно за една изключително голяма награда, която ще бъде връчена на нея с времето, именно с участието и в все повече филми, и поне така смятам аз. Как мислиш ти за, какво мислиш за нея, тъй като реално тя е основният персонаж в филма, независимо, че Джакман, Върколака, Джеймс Хаулет, Логан и колкото имена има още, той се пенсионира, т.е. умира, да казвам вид. Умира по приятен начин, доста къвъв, така че тя поема щафетата. Мислиш ли, че тя е достатъчно добра? Има ли тези качества, които трябва да притежава Върколака? За да поеме щафетата от него и да бъде... Имаш преди за да създаде нов франчайз филми? Точно така. Ами, в смисъл, на мен много ми хареса нейното представяне във филма, нейната роля във филма. Това беше филма за Логан, не беше нейния филм. По-скоро беше... края на пътя на Логан, който ние го знаем вече 20 години, 17 години след 17-16 години след първия. 17 години след първия филм. Следователно, това беше филма за Логан и тя имаше много главна част в него и филма със сигурност нямаше да бъде такъв и нямаше да бъде толкова добър, ако тя не беше изиграла роля така както трябва. Дали тя би могла да създаде нова поредица? По-скоро бих казал не, защото на този етап, на нейните години, тя няма достатъчно supporting character-и, които да ѝ помогнат и не мисля, че Холивуд ще рискуват с филм за с нея, защото останалите малки мутанчета, които бяха във филма, не мисля, че те имат нейния star power и че могат да създадат, ако искат с тях да бъде поне филм, те винаги могат да вкарат нови герои и така нататък, но за сега поне аз лично не мисля, че те ще тръгнат по този път. Мисля, че Логан ще си остане като самостоятелен финал. При мен да се получи по друг начин, аз гледам на нея чисто бащински. За мен тя е едно прекрасно дете, което всеки родител би искал да притежава. Да има, не да притежава. Това беше лапсус. И естествено, по възможност да манти винокти. Това би било чудесно. Връщаме се след рекламите. Много сме заедно. Ingorious Kunst, Still Kunst, One Couch. Продължаваме да си говорим с Тан за Логан. Казахме доста неща за Върколака. Той е чудесен, много е здрав и така нататък. Нещо друго обаче. Във филма умира и друг обичан персонаж от X-Men вселената, а именно професор Чарлз Екзейвер. Да. Защо той не получи достойна смърт, а умря като псе? Защото така трябваше да бъде. Така трябваше да бъде. Смисъл. Защо? Защото това е филм за... точно за края на супергероите, в който те са сломени, те са пречупени от живота. Те са пречупени от професор Екс заради инцидента в Уестчестър. Всъщност той пречупва цялата X-Men вселена. Да, но Уолверин не е пречупен заради професора. Даже бихме могли да кажем точно обратното, че Уолверин намира единствения смисъл за живота в професора. Да, той е неговият изгубен като... баща, което не беше обхванато до сега в X-Men вселената. И както знаем през всичките Уолверин филми, и не само Уолверин филми, всичките X-Men филми, част от историята на Логан е това, че той никога не се чувства на място, че има семейство, че има живот. Той е ограбен от компанията на бащата на лудия лекар във филма. И кой беше Страйкър или кой беше главният, да. Той е ограбен от живот и в
най-накрая ние в Логан, в олицетворението за мен лично на любимата ми сцена от филма, в фермата, така. Това е единствената нормална вечер, както каза и професора на смъртното се легло, буквално. Да. Не само преносно, и буквално, да. Абсолютно. Това е единствената нормална вечер, която Логан получава като човек със семейство. И това е, може би, това е просто финала, който професора заслужаваше такава една вечер. А това, че той след това умира от, нали, точно преди да се разкая, там е малко много тежка сцена според мен. Да, той, може би, достойно му завършек щеше да бъде, ако беше станал и беше проходил преди да умре. Мисля, че това щеше да бъде, нали, чудесно. Мислиш? Еми, въпрос аз, който имам към теб е, разбра ли професора, че не го уби Логан, а го уби клонинг, или не разбра? Защото... Мисля, че това би трябвало всеки да го разбере, тъй като се видя, то беше подсказано със сцената и само един крак се видя, който стъпва в стаята, след това камерата така се придвижи, че се показва само половината тяло, което беше с друго облекло съответно. Не, аз не говоря за публиката. Не за публиката, говоря ли за сцената? Имам предвид, дали професора разбра кой го е убил? Да, разбра, тъй като след това Логан се появи, истинският Логан, а не неговия клоник, каза не те убих аз, той беше жив още. Професор умира реално в ремаркето на пикапа. Да, той го изнася да. И го оставя там, но още в леглото му спомена, че... Да, то, аз че знам, че го спомена, но се чуя дали... Говореше на него, той говореше, смяташе, че говори на Логан, но се оказа, че говори на клонинга, който да. Е доста по-млад. Но да... накрая осъзна, че... Но това е добра идея, ще ще да бъде много добре. Тежко, ако професора беше умрял с мисълта, че Логан просто му е писнало и да се занимава с него и го е намушкал. Щеше да е много така трагичен край на тяхната история. Смятам, че това щеше да разчупи по неприятен начин филма, тъй като виждаме Логан по време на целия филм. Виждаме как той се бори с вътрешните си демони и как се опитва да се обърне най-накрая към добрата част в себе си. А да. В крайна сметка Логан е един наемен убиец. Той не е нещо повече. Това да. Го виждаме в 9 филма, 10 ако броим Дедпул. Реално той и смъртта, която начинът, по който умря, той заслужаваше такава смърт, тъй като всичко в живота се връща. Да. Колкото и да е клише това, което казвам, но именно това е. Той се бореше с себе си в продължение на целия филм, искаше да покаже най-накрая, че е и човек, а не само мутант, което ме навежда нещо друго, искам да поговорим, но се случи това, което се случва на всеки един такъв индивид. Коя е твоята любима сцена от филма? Любимата ми сцена? Погребението. Погребението. На... Да. Ясно, че погребението е върха в филмовите погребения изобщо. Без, естествено, по никакъв начин не го сравнявам с смъртта на Джо Пеши в казино на Скорсезе, тъй като това е, може би, най-гениалното погребение изобщо в киното. Но да, погребението на Логан с символиката, която се появи с измъкването на кръща и обръщането му. А имаш предвид на неговото погребение? Неговото, да. Аз погребен... мислих, че говориш за погребението на професора, в което той получи... Именно там Логан се предчупи, осъзна, че не може да бъде това, което иска. Той не може да бъде, то може да бъде само убийство. Но погребението на Логан беше върха. Именно с това приключи филма, нямаше финални сцени след надписите, което много беше важно. Супер, това много е важно. Прекрасно. Трябваше да има първоначално, беше обявено от Мангълт, но се оказа, че няма. Беше взаимствал малко идея отново относно сцените след надписите. Но смъртта на погребението на Логан беше наистина върха с обръщането на кръста и ще ти кажа да, нещо друго. Да. Направих ти впечатление, че кръста беше събран беше направен също от две клонки. Да. И след обръщането му видяхме един разкривен екс, който показва, че това е края на X-Men като цяло. Да. И следва едно ново начало. И нещо друго, не знам дали обърна внимание, Логан бе погребан в сред планини, в гора. Така. Тоест нещо, което наподобява любимата му Канада, което сме виждали в много от предните филми, той е дървар. Само в такава обстановка той получаваше душевен мир. Да. Това го видяхме в Origins, всъщност, в първия филм. И реално той, откъдето тръгна, тук трябва да се върна отново към комиксите, той тръгна оттам, откъдето... Той свърши там, откъдето тръгна, именно в... Намери душевен мир в гората. След като победи реално своята лоша страна, след като победи младото си агресивно зверско, защото неговия клонинг реално беше... неговата най-лоша страна, която ние сме виждали през всички останали филми. Неговия злодей нямаше мотиви, той не беше злодей, който да
сам по себе си да е персонаж. Той беше един огледален образ на Логан. Той се бореше с себе си. А ти смяташ ли, че Логан победи своето алтер-его или, не? Тъй като според мен не го победи той. Според мен Лора победи с пръскането с адамантиевия куршум на главата му. Смятам, че Логан беше на загуба през целия филм. Включително и смъртта си. Ако говорим физически, със сигурност загуби от по-младо си, но решенията, които взе, накрая това да се жертва и да се бие, въпреки че той знаеше, че ще загуби. Т.е. да се жертва за дъщеря си, за да може тя да има живот по-различен от този, който той е имал или нямал реално. Това, че той се опита да направи нещо за нея, за да може тя да не премине през всичко това, което ние сме го виждали да преминава през тези 9 филми, според мен беше неговата победа над тази страна от себе си, която той има. Доколкото разбирам, ти търсиш моралното в един филм, а не физическото. В този филм, примерно, да. Да, в порнофилмите, там как мисля? кое надделява? Дали ще се оженят накрая или не? Сюжетът е много важен. Сюжетът е важен, да. Аз смятам, че си прав, да. Ако сюжетът е куца в един порнофилм, защо подявате и защо да се снима? Така, Елфа ги знае тези неща, тъй като той е продуцент по-велик от Тинто Брас. Така, значи смяташ, че Логан е супер филм. От сега нататък, X-Men, какво ще случи с тази вселена? Какво ни чака? Аз знам, ако не знаеш, ти кажа. Според мен ще има продължение на Days of Future Past. Продължение, да. Прав си, казвам. На Апокалипс. На Апокалипс, да, точно. Извинявам се, с Джеймс Макавой. Апокалипс всичките... може да го пропуснем, тъй като той е всички... ужасен филм, аз го харесвам. Аз също. Да. С младия Магнито и така нататък. Дали Уолверин ще се появи там като кеймио, т.е. без да има продължение на неговата история, дали ще бъде споменан, не мога да кажа. Тук е момента да чукнем един бас, примерно дали изобщо Джакман ще се появи. Наградата е една бутилка уиски, която е осигурява Благо Иванов. Така, аз пък ще ти кажа какво се случва. Снимат се два филма, един с работата заглавие Супернова, който би трябвало да бъде по комикса Dark Phoenix, ако си го чела. Знам го. Знам за какво става въпрос. Окей, добре, аз също не съм го чел. Както и ти. И да. Следващото е успоредно се снима The New Mutants. Новите мутанти, където би трябвало да видим моята любима Дафни Кин с... имаше едно много хубаво дебело негърче. Умишлено казвам негърче, тъй като не съм политкоректен. Който според мен ще бъде много интересен персонаж. Видяхме го как пада и се препълва. Аз също съм доста едър. И знам какво е да паднеш по това, че да се търкаляш, нали, месата да се изливат. Така че това ни чака от тук нататък. Надявам се вселената да расте все така и никога да не се връща, да никога да не отива в Walt Disney, където могат да скапат тотално тези бесни гадни ретарди. Така че нека си остане в Fox. Еми да, надявам се и аз да продължат. Но искам аз да те питам, аз ще каза, че се снима Dark Phoenix, която е така една мащабна, епична сага с много обрати и така нататък. Обаче в Logan, искам да те питам, ти усети ли чувството за финал на целия франчайз във филма? Усещаш ли така този... Просто всичко беше абсолютно, по мое мнение, абсолютно в крайността си. Аз мисля, че го споменах малко по-рано, усетих друго. Края на X-Men такъв, какъвто го познаваме. Нещо като 21 декември 2012 година, нещо, което не се случи никога. Та, в този ред на мисли, мислиш ли, че след този финал, в който ние сме видяли финала на... Не, знаем, че всички са измерели. Финала на Професора, финала на Уолверин, имаме край, начало и край, нали, на тази сага. Мислиш ли, че ще бъде уместно да се върнем обратно в The Dark Phoenix сага, която ще бъде с Джин Грей, с Магнито, с младия Професор и отново се връщаме в едно преповтаряне на персонажи, герои и така нататък и ще има ли същата тежест, такъв тип сага, когато ние знаем къде е края, къде е финала? Виж сега, ако си следил внимателно таймлайна, ще знаеш, че филмите не върват последователно един след друг, се въртят. Има една ротация, така че смятам, че ако бъде Dark Phoenix, наистина това е само слух, именно заради работа заглавие Супернова, което е, знаеш какво е Супернова, Dark Phoenix, може би трябва да спомена, това е комикс, в който Джин Грей избухва буквално, тя отива в
отива в космоса, където едно същество, наречено един златист феникс, слънчев феникс, всъщност се вселява в нея, тя се връща, почва да избива и така нататък, показва на своето лошо аз, нещо, което беше застъпено съвсем, съвсем малко в Last Time, в третия филм. Да. Най-мото би трябвало да бъде разгърнато повече. Смятам, че няма да има проблем. А все пак трябва да видим още веднъж Макъвой, поне е Фасбендър, който е жесток. И да. Включително Санса Старк, как се казваш това момиче от Game of Thrones? Санса Старк. Санса Старк, да, така с червена коса на... Съжалявам, изколкнем името от главата, но да, смятам, че ще бъде окей. Okay. И след това имаме и The New Mutants, който казах, че вече ще продължи тази линия, която Логан потвам. И Deadpool 2. И Deadpool 2, да, надяваме. Там ще видим Кейбъл, което ще е супер. Така, нещо за финал? Еми, освен да кажем на хората да гледат Логан, ако не са го гледали, сигурно са един от най-добрите комиксови филми последните години. Един от филмите, които дори ако някой мрази комикс жанра, смятам, че биха могли да се насладят на този филм. Аз бих казал, че това е най-добрият комикс филм, така че гледайте го. Гледайте Ingoria Skuns, тъй като това е най-добрият подкаст за кино, в който се снимат всякакви идиоти, като мен, като него и като всички останали, които познавате. Така че специални благодарности на Булгаснет, които за пореден път осигуряват своето прекрасно студио, в което дори не искам да ставам от този секси диван с черна кожа, естествена, предполагам. Прекрасна на допир и така. Така че благодарности на всички и смятам, че това трябва да бъде края, точно както беше края в Логан. Йоу! Чао!